Неправилното паркиране е често срещана гледка по хасковските улици. Ежедневно възрастни хора, инвалиди и майки с колички се оплакват, че заради нечие безхаберие придвижването им е затруднено и често пъти невъзможно. Такъв е и случай от днес. Син Volkswagen Passat затапи паркинга на блока на булевард Съединение номер 13. Хората тук вече са вдигнали ръце от своеволията и нахалството на хасковските шофьори. Редовно се случва. Просто никой не преценява, че това ни е входа за блока. Няма откъде от другите да са мини. Тук виждате, че няма никакъв контрол. Всеки се спира кой където реши и най-вече пред контейнерите не могат да се изхвърлят бокуците. По сигнал на мястото пристигнаха служители на общинска полиция. 20 минути по-късно дойде и паяка. В този момент се появи и нарушителят. Това се случи час и половина, след като беше затапил паркинга на блока. Бях забелязал, просто бързах, нямаше да направя такова нещо. Няма ли паркинги, на които да спре? Имаше, но после ме викнаха и за центъра за друга работа и така имам. Дори може да не ме снимате сега. Ама тук живеят хора и са спрели колите. Казах, че не съм разбрал, просто бърза, не обърна внимание, съжалявам за което. За наглото си паркиране Пламен Пайков бе глобен с цели 17 лева от служителите на тролейбусен транспорт, а от общинска полиция му написаха фиш. Знаете защо не можете да я вдигнете с паяк колата в момента? Обяснете ли? Тъй като е дошъл собственика на автомобила, при идването на собственика на автомобила не може да я вдигнем, защото той присъства вече. Така, проблемът беше решен, но за наглите шофьори, защото за живущите в района той си остава. Голям проблем, много голям проблем. Просто няма къде да се движиме, заобикараме колите едно след друго, на нищо не прилича това.